Здравейте, аз съм Мира, това е Код 74 и добре дошли в ден 9 на студент по актьорско майсторство, който също така работи в семейен бизнес. Днес искам да си поговорим, понеже работим с хора. Понякога води до такива истории като тази. Елате сега с мен. Действието се развива в един сравнително дъждовен ден. Дамата влиза, поглежда точно ето този шеврон и каза: "Вау, това е най-красивия паркет, който съм виждала. Колко струва?" Гледа този. Завъртя се на тук и каза: "Ох, да, ама и това е много красиво. Каква цена е?" Аз си казах примерна цена. По някакъв начин малко повече се съгласи с примерната цена, но остана с едно такова впечатление, че тя реално иска шеврона за редене, просто цената не й харесва. При което прескачахме в продължение на може би половин час. Влиза шефа и каза: "Здравейте, какво искате?" Разговориха се, при което жената вече започва да си мисли, че ще си прави заявка за трислойния, ето този тук. Не съм много сигурна наистина как темата се обърна, но ме погледна право в очите. И каза: "Тя историята лъже за много хора. Той Сталин всъщност е бил добър човек. Той не е започнал война, даже преди да превземат Киев. Той е дал опция на хората да си тръгнат оттам." Самата дама изпуска момента от историята, в който Киев бива затворен от руснаците. Сталин ги оставя да умрат от глад. Много тъжна история, влизаме политическа тема, в която не е нужно да навлизаме. Жената беше решила, че е Думсдей и че целият свят приключва политически. Ние всички сме, ама крайно застрашени. Това беше много голяма трагедия. То вали, тя не може да излезне, защото навън плющи някакъв дъжд. Дойде, взе си паркет и разпространи идеология. Разказах ви нещо. Стига ви толкова от мен за днес. Така че чао, чао!